А ти си голям любовчия. Дай да разкажа малко на хората за твоя любовен живот. Изневерявал ли си? Честно. Много ги обичам тия жени. Ти в момента имаш 3 гаджета. Имал ли си гафове на сцена, мен ми е интересно. Моля, посрещнете Адам, аплодисменти, чуват се аплодисменти, нито тръгва песен, микрофона ми не работи, хората ме гледат как се мъча да кажа. Здравейте! Днес започва подкаст поредицата на стола. Първият ми епизод, защото понеже ми е много на сърце, искам да ви представя за мене бате Ники, за вас е по-познат като Адам, много желан от женската аудитория. Ще си говорим много интересни неща като за първи епизод. Ще бъде малко по-сериозни. Рядко се случва, но ще бъде малко по-сериозни, за да може и вие да го опознаете в светлина, в която не е бил. Така, бате Ники, може да заповядаш. О, батерумба! Къде бате ходи? Ники. Много е драго. И на мен също много благодаря, че прия да гостуваш като първи епизод. Какво представяне ми направи? Много желан от женската аудитория. Лъжа ли е? Ти да видиш. Добре, лъжа ли е? Са. Аз мисля, че не е лъжа. Не се оплаква, бе, Добре. Какво става, как си? Добре, мога да ти кажа, че вече бях преди подкаста притеснен, но вече не съм. След като те видя такъв усмихнат, Нали? спокоен. Айде, И той на мен ми минава цялото това нещо. Да видим какво си ми приготвил. Само да не ми окепазиш прическата. Случвало се. И ти знаеш, че се е случвало. Знам. Няма да лъжем хората. Сега ще кажем тук на хората. Ще кажем, какво да правим. Такива са ми уменията, хора. Няма какво да направя. Съжалявам. Който иска, може да провери. Помниш ли как ме пращаше на участие с шапки? Това се случило един-два пъти. Така, бате Ники. Днеска ти е бойното кръщение. Да, ама и на теб също между другото. И на Бомбляк мен. е паре, какъв пожар е. Скъпи приятели, преди да започнем, очаквайте след 4 часа новата ни песен Смирела. Обаче няма да е след 4 часа. Защо? Тя вече ще е пусната. Така е. Като този епизод излезе, тя вече ще е пусната, ще има милионите, ще бъде хита на България. То вече е хита. Аз поне така мога да твърда. Можеш ли да ми кажеш за тази песен какво ти е така коствало за да направиш? Да ти кажа честно, толкова развълнуван не съм бил за песен, защото наистина, когато видях какъв интерес има към тизъра, към TikTok, който пуснахме. То гръмна бе, човек. Гръмна. То аз по принцип не очаквах. Сега приятел си ми, но не очаквах толкова да гръмне с TikTok. Аз също не очаквах. Не, парчето е много купунджийско, костваше ни много усилия, наистина доста работихме. Благодарен съм на Галин, че наистина ми позволи да развием тази идея. Музиката е негова и аз още като чух демото в колата, между другото, веднага ми направи впечатление, си викам, мале, това е дискотечен хит. А ти в колата си го чул? Ами да, пуснахме си го в колата, веднага ме грабна. Мене много, знаеш колко рядко се случва. Да, за жалост знам, да. Да. Добре, да извинявай, че те прекъсвам. Ти очаквал ли си да има в профила на Alpha Music в TikTok, очаквал ли си да има над 6000 видеа? В твой профил мисля, че има над 1000, в Намирела профила има над 500, това са горе-долу 8000 видеа. 8-9 хиляди вече има. Очаквал ли си такова нещо след така съм аз, така си ти? Ами, между другото, да ти кажа честно, вече най-добрата реклама май е в TikTok. То не е май. Пускаш си парчето, пускаш си припева и просто виждаш, ако гръмне, значи наистина става фурор. Има наистина много очаквания към парчето, развълнуван съм, надявам се наистина да се хареса. Така че... Добре мисля, че така съм аз, така си ти, пак гръмна от TikTok. Да, ние тогава пуснахме акустична версия. Какво мислиш за тази акустична версия? Мислиш ли да правите? Защото много хора съм чувал, че искат, че им харесва. Да, но просто на мене целият ми репертуар вече е запълнен с балади. Мисля, че доста добре се получи все пак парчето и в неакустична версия. Влезе по дискотеките, харесва се, пеят го много по участие. Така че съм решил следващата една година малко да оставя баладите настрани. Трябва ми дискотечно парче и наистина... Ама това е много дискотечно парче, е много хубаво, много танцовално. Наистина. Нямам търпение, просто вече си представям как аз, когато записахме демото първото с Мирела, лягам вечерта, почвам да си манифестирам и почвам да си представям хората как я пеят по участие, как се забавляват, как са пълни клубовете. Знаеш ли какво, извинявай, че те прекъсвам, знаеш какво мога да ти кажа аз, каквото един приятел ми каза снощи? Аз даже мисля, че ти пратих скриншот, а не то приятелка, че
са взели откъса от TikTok и са го пуснали в дискотеките още преди самата песен да излезе. Човек, да това не излезе ми се е случвало. Наистина да гледам по дискотеките как пускат самия отказ от TikTok. Хората се забавляват, кефът се, знаят я вече, знаят припева, да? Така че наистина това само може да ме радва и ще видим какво ще стане. Дебата, Ники, да минем към вече други въпроси. Слушам те. Имал ли си съмнение, когато си подписал с лейбъла? Имал ли си момент, в който си мислил да се откажеш от самата тази сфера по-фолк, пеенето? Румба не съм имал никакви съмнения. Когато ми предложиха Галин, веднага като се свърза с мене, наистина усетих просто едно чувство, че това е нещо, което наистина ми е предписано просто откакто се помня. Аз винаги съм искал да съм сред хора, винаги съм искал да съм на сцена, винаги съм искал да съм център на внимание, още от малък. Дори родителите са ми казали, като беше малък, винаги разказваш вицове, ставаш, играеш, пееш. Това е така хубаво. че наистина мисля, че това ми е признанието и много изобщо нямах никакво съмнение, когато Галин се свърза. Добре де, това когато примерно отидеш на участие, излезеш да пееш, хората зареждат ли те по някакъв начин? Самата ти енергия, самия теб зареждат ли те да искаш повече и повече и повече? Не мога да ти... Може би наистина в момента съм на такъв етап, че това е единственото нещо, което ме зарежда. Просто някой път се чувствам супер убит, супер изморен. Знаеш, всички сме хора, всеки си има някакви проблеми. Случило ми се някой път преди участие изобщо да не ми се ходи. От умора, предполагам. От умора, от мисли, от проблеми. Всеки си има проблеми, да, това си е нормално нещо. И отивам, излизам на сцената, виждам хората и наистина не мога да ти опиша след участието колко съм зареден. Забрал съм за абсолютно всичко. Наистина това е просто като някаква утеха, като някакъв отдушник, който просто след като слезам в сцената съм тотално друго настроение. Не мога да ти опиша. Не знам, аз мога да ти кажа, че то между другото много далече от тази тема, да я подхванахме. Това е като при пушачите с цигарата. Не мога да ти опиша какво прави цигарата за мен, когато съм притеснен, когато искам да се успокоя. Ти както не мога да обясниш какво ти правят с тия хора. Едно много добро сравнение сега за цигарите. Не пушете, драги зрители. Добре, мислил ли си, ако имаш изява на голям концерт, примерно като на Преслава, би ли се притеснил малко? Със сигурност. Със сигурност. Аз, между другото, до ден днешен се притеснявам някой път. Дори да пея в някой клуб, който побира 100-200 човека, винаги съм притеснен, винаги нещо ми трепери отвътре, но излезе на сцената, винаги се успокоявам. Така че мисля, че няма толкова голяма разлика дали излезеш пред 20 000 или пред 200 човека. Самата тръпка преди да излезеш винаги я има и аз мисля, че наистина винаги трябва да я има. Това държи пламък. Като първия съдийски сигнал преди матч. Абсолютно, също. Да, разбирам те. Това дали съм искал да се откажа, всеки е имал някакви мисли, периоди, които е искал да се откаже, искал е да спре. Аз също съм ги имал, ти знаеш, аз съм ти споделял дори. Да. Но най-лесно е да се откажеш. По принцип да, аз това бих ти казал, че най-лесно просто е така да кажеш, отказвам се, тегаво ми е, не мога да се справям с това нещо. Но пък така бягаш от отговорност. Абсолютно. И когато знаеш, че това ти е признанието, че наистина това нещо е за теб, то не те пуска. Мислил съм си, изпадал съм в такива състояния, в които си казвам, добре, правя работа, бачкам, нали, явно не правя достатъчно. Непрекъснато си мислех дали има смисъл да продължавам да влагам толкова, но съм сигурен, че един ден всичко ще се отблагодари. Имам страхотни хора зад гърба си. Галин, Горан, целият екип на Alpha Music. Сме толкова сплотени. Семейството е зад мен, близките ми приятели, така че наистина... Това е много, много хубаво нещо. Щом екипът ти, семейството ти, приятелите са с теб е много хубаво. Защото ако нямаш това нещо, става още по-тегаво. Така е. Подбрал съм си страхотен кръг от хора, които в работен план, в личен план, които наистина много ме мотивират, напъсват така трябва, непрекъснато ми помагат, така че съм много благодарен за това. И вече наистина отдавна не съм имал такива мисли. И в момента нещата си върват страхотно. Браво. Еми с това бум, ляке паре. Сега ще видиш ти. Ще видя. Аз така го виждам.
Сега стана много страшно. Айде да видиш ти страшно, айде да видиш ти страшно. Драги зрители, подкаста приключи, няма ток. Ами... Абе така ли иначе захванахме темата за поп-фолка? Може ли ти задам един въпрос спрямо индустрията? Може да ми задаваш всичко днес. Сигурно, Искам да сваля искам да ме погледнеш. Искам да ме погледнеш, сигурен си. Сигурен съм. Добре, окей. Мислиш ли, че в поп-фолк индустрията конкуренцията е огромна и мислиш ли си, че трябва да направиш нещо скандално, за да се откроиш? Конкуренцията е голяма, факт, но мен конкуренцията само може да ме мотивира. Аз не съм от хората, които си казвам, примерно, гледай го, това сега е пуснал бати якия хит, да завиждам, да... За всеки има хляб, когато видя наистина, че някой колега е пуснал нещо стойностно, нещо много яко, само мога да се мотивирам и си кажа, и аз трябва да направя нещо такова много яко, нали? Надъхваш си и искаш да бачкаш още и още. Това ти е много хубава черта. Да, докато някои хора, повечето наистина съм забелязал, завиждат, започват, смачкват се, казват си, то какво пусна, нали? Искат се едно да... колегата да пусне нещо слабо, за да може след това, нали, той да изпусне. Не, трябва да има конкуренция, за да може да вървят всички напред. Наистина трябва да има борба, трябва да има състезание. Аз съм на този принцип. Мене така ме... Ами виж сега, аз мога да ти кажа, че ти си спортен човек и това се нарича спортна злоба. Спортна злоба се нарича, което е много хубаво и според мен абсолютно всеки трябва да има такова нещо. Така е, аз съм не злоба като злоба, а спортна злоба, точно за победа. Хъс, да, точно така. Трябва да си мотивиран и наистина колегите да те мотивират да бачкаш, да правиш по-добри неща, за да може да има състезание, да може да има надграждане. Така че... Добре, сега ще подхвана една пак от към тази тема. Има твои колеги, колежки, които, нали, така станаха малко по-вау шум около тях заради видеята в TikTok, по-разголени, по-скандални. Чувствам ли си, че ти трябва да направиш такова нещо, че да се откроиш? Мисли ли си го това нещо? Виж сега, всеки решава как да процедира. Но за те правилно ли е това нещо? Това определено работи. В смисъл, живеем в такива времена, които наистина скандала, голотата, провокацията продава. Факт, работи и аз нямам нищо против това. Това са страхотни маркетинг стратегии, но не мисля, че човек трябва да прави провокация и скандал на всяка цена, за да изгрее, за да нашуми. Имаме много примери пред нас, които хората са супер смирени, бачкат си, правят си парчетата и имат супер много работа. Не мисля, че трябва да скандализираш, трябва да се разголваш, за да гърмиш. Работи, но за мен това е по-краткотраен начин да се задържиш, за да има постоянство, наистина трябва хората да се запознаят с истинския ти образ. Аз не казвам, че това е грешно. Смисъл, пак ти казвам, всеки избира начина, по който да достигне до хората. За мен, извинявай, че те прекъсвам, за мен това е грешно. За мен това е грешно. Защо да е грешно? Защото реално са изпълнители, трябва да показват какво могат от към глас, а не от към тяло. На сцената, които... И то се качва, нали, няма лошо, но се качва в TikTok, които малки дечица го гледат това нещо. Да, но виж, че има интерес, отдолу пишат коментари. Има, разбира се, че има, разбира се, но за мен, за всички, всеки си има различно мнение. Абсолютно. За мен е грешно. Аз не разбирам, аз също, примерно, не бих скандализирал по този начин само и само, за да има повече интерес, но ние сме в шоу-бизнеса, бе, Романе. В шоу-бизнеса трябва да си интересен, трябва нон-стоп да има интерес към теб. Трябва хората да се интересуват. Сега тоя с тая ли е, тая с тоя ли е, гола ли е, с какво е отдолу, облечена ли е, така е, там се държи интереса, така е, това се държи интерес. Но просто аз съм си такъв човек, дето не го харесвам това нещо, нали, казвам го, извинявам се, ако на някой не му харесва, че на мен не ми харесва, просто аз съм си такъв, дето на мен това не ми харесва. Така наистина. Аз те разбирам какво имаш предвид, но пак ти казвам, ние сме в шоу-бизнеса, гледай на Запад какво става, гледай какво става в световния шоу-бизнес. Така е, то даже наскоро, бе, човек, наскоро ми излиза TikTok, някаква, аз наистина не знам коя е, някаква на концерт ти просто пее, докато пее си дига, нали,
Не знам. И после TikTok е взривен. И тя навсякъде. Направо не мога да повярвам. За мен е много грешно това. Аз понеже съм по-против тия неща и за мен е грешно. Добре, бе. Понеже те представих по този начин и ти малко, нали, така, отговори по по-странен начин. Любимец си на женската аудитория. Аз лично не мога да го отрека това. Ти си голям любовчия. Дай да разкажа малко на хората за твоя любовен живот. Какво мислиш? Много ги обичам тия жени. Ама то е ясно, то... Честно ти казвам... Аз съм ценител на женската красота. на фулт фетиша. Не, бе, стига. Това е много хубав фетиш. Това женското кръче няма по-хубаво и нежно. Аз лично не го разбирам, честно казвам. Не, виж сега, това си е при всеки индивидуално. Да, точно така, точно така. Сега за фут фетиша ли ще говорим или за любовта? Сигурно не и за фут фетиша. Кажи за любовта, какво искаш да ме питаш? Дали има любов? Да. Има ли любов при теб? В момента няма любов. В момента съм се фокусирал изцяло върху работата си. Наистина съм много вглъбен в това да израсна, да се развия максимално. Любовта не пита, аз знаеш, че съм на този принцип. И аз съм на този принцип. Ако нещо те удари, ако нещо е за тебе, то не пита и не можеш да избягаш от него, но в момента просто не се е случило. Преди последната ми така по-сериозна връзка беше преди година и половина. А добре, тогава ли последно си усещал, че обичаш? Да. Това ли е последният човек, който си обичал? Да. А мога ли да попитам защо се разделихте? Ами там просто нещата бяха много сложни, много токсични. Мисля, че наистина когато нещата опрат до такава степен, по-добре е хората да се разделят. Знаеш, че най-важните неща са доверие, уважение. Изгубят ли се тия неща, по-добре наистина Добре, бе, понеже почнахме да говорим за доверие и уважение. Моля ли ти задам един малко по-личен въпрос? Не знам дали си съгласен да го споделиш, нали, пред хората. Изневерява ли си? Честно. Когато съм с някой човек отдаден на 100%, никога не съм си мислил да изневеря. Добре. Случвало се да изневерявам вече, когато нещата са били много изчерпани. Значи, с това, дето каза тук, защото ти признаш, че си изневерявал. Ами аз не си го броя баш за изневяра. Реално към отсрещния човек е неуважение, изневяра, но наистина всичко се беше много изгубило. Отношенията ни бяха в такъв етап, в който и за двама ни беше неясно какво се случва. Края. Да, абсолютно. И дори края си беше направо настъпил. Но със сигурност е грешка, не е трябвало да подхождам по този начин. Така съм го усетил. Аз съм твърдо против изневярата. Наистина, аз не мога да простя изневяра под никаква форма. Дали ще е чат, дали ще е целувка, дали ще е секс, дали ще е дори някакъв кратък клип, за мен това е предателство и аз никога не би го простил. Така че да, признавам, грешка е, не е мъжко, то няма мъжко тук в изневяра. То за мен е грешка. Значи, и аз не бих и простил изневяра. Аз не знам кой... Аз познавам такива хора, но аз много се чувам на тяхната логика защо прощават изневяра. Как мога да простиш такова предателство? За мен е предателство. Така е. Живеем в такива времена, в които ставам свидетел на все повече връзки, в които изневярата е нещо нормално. В смисъл, те са примерно вече 6-7 години, секса им е писнал, отношенията са им много олегнали и си казват да разнообраза и отсрещния партньор примерно си казва, айде, нали, нещо искал да разнообрази. Това са глупости. За мен са тотални глупости. Да, и за мен също са. Аз това казвам, че за това са глупости. Но аз съм малко с по-олдскул разбиране и Аз също, ние сме си говорили много по тази тема с тебе за тези неща и ти знаеш, че аз съм много против тия неща. Така е. Но това също е и до тръпка, до това какво ти дава от срещния човек. Всичко е наистина много навързано и когато изневериш ти, значи наистина имаш някаква липса. Някъде има една дупчица, която явно не може да запълните. И стигнали се до изневяра, за мен нещата трябва да приключат. Как така ти ще си с един човек и ще го предадеш? В смисъл, няма логика, когато не си, ако си щастлив на 100%, как? Аз изобщо няма да мисля за други жени. Да, точно така. А добре де, признали, отиде ли пред този човек и да й кажеш? Казах, човека разбра, изговорихме нещата, в смисъл... Как се почувства от срещния човек според теб?
Със сигурност предаден, не се почувства добре. Но пак ти казвам, там нещата бяха много... Той от срещната страна се случвали някакви неща. Ужас. Така че, да, в смисъл, това е процес, който Е тегъв. Много тегъв. двустранен винаги, да. Какво мислиш за краткия флирт? Обичаш ли да флиртуваш? Надявам се да разбереш, че става въпрос за жени. Ти знаеш, ти си бил свидетел, обичам. Със сигурност обичам женското внимание, обичам да комуникирам с жени, обичам да знам, че една жена ме харесва. Това е много странно. Обичам да знам, че една жена като влезе, искам да... Мога ли ти кажа нещо? Да. Когато разбереш, че една жена те иска и те харесва, на теб самочувствието ти рязко се качва. Което това е едно от много яките Да, чеше ти егото, със сигурност. Да. Но обичам да флиртувам, все пак, нали, когато съм свободен, аз съм си мъж. Разбира се. Да, няма нищо лошо в това нещо. Но не съм фен на тези кратки отношения, приятели с привилегии, знаеш за какво имам предвид. Да. Не Не си фен. Да, не мога. А добре де. За мен дори секса без чувства, това не е същото. На мен ми се е случвало да, нали, толкова много жени да ми предлагат някакви такива неща и аз наистина не мога да го усетя. Окей де. Много хора сега си казват, примерно, аре бе, ти какви предложения имаш, то не се възползваш, ама как да им обясна, че аз не го усещам това нещо така. Дори ти някой път си ми го задал този въпрос. Да. Признавам си така. Аре бе, виж тая, каква е, не мога, в смисъл, Така, когато не усетя така. човека, аз съм наистина много попивам енергии, веднага усещам срещния човек какъв е. Така че, аз обичам да става малко по трудния начин. Искам да има... Ние мъжете сме хищници, ние трябва да гоним жената, трябва да си я спечелим, а не тя да ти дойде на тепси и да легне. Извинявай, ще те прекъсвам. Аз съм на същото мнение. Малко се обърнаха тук ролите вече в света и аз съм мъж и аз мога да кажа. Аз постригвам мъже и като ги слушам какво говорят, мен ме срам. Често ти казвам, аз ги слушам, казвам, добре бе, пиши, нали, що не пишеш, покани на среща да излезете, боулинг, кино, вечеря, все така, какво? И не бе, тя ще ми пише. Ма как тя ще пише, бе? Тя ли е лъва, бе? Ти трябва да ловуваш, бе, братле. Така, ма не, то лошото е, че жените и те много лекнаха. Те пишат, айде, дай, тук хотели, мотели. Виж, за мен е много важно в една жена да видя, че тя наистина е оценила това, което съм аз. Че, нали, дори и това, че един мъж тренира, нали, казвам ти примери, че се поддържа, че, а не да легне с Петкан, утре с Георги, утре с не знам си кой. И ти как ще се почувстваш специален, че тя те е избрала, че ти си нейния избор? Ами аз и сега не мога да се почувствам специален. Ти не каза Румен. Петкан, Георги, Румен не каза. Я дигни. Разбрахме за краткия флирт. Моля да те питам за дълготрайната връзка. Какво мислиш? Кое ти е по, нали така, да го усещаш по-твое? Със сигурност дълготрайни отношения. Аз винаги... Друго е чувството, когато си с някой. Бе. Друго е да знаеш, че има някой до теб, който те подкрепя, с който можеш да споделиш. И съм сигурен, че всеки един човек е устроен по този начин. Просто някои са в друг етап от живота си, които наистина някой им се живее, други още не са го достигнали това да искат някой до себе си. Но в крайна сметка всеки иска никой не иска да е сам. Всеки иска да има едно партньорче и човече до себе си, което да... Аз някой път така прибирам се от участие изморен. Знаеш как искам да си легна до някоя, да си е гушна даже, само и да си кажете 2-3 приказки. Ние сме си го говорили това за... Нали, след прибиране, как вкъщи е много добре да те чака жената и да усетиш уюта при нея. Да, абсолютно. Това е много хубаво нещо, обаче много хора не знам защо предпочитат просто кратки флиртове. Наистина не знам защо. Аз не го разбирам това нещо. Нали? И аз съм мъж и на мен ми харесва, няма да отричам, но в крайна сметка пък аз съм на това мнение, че живеем да създадем семейство, борим се за семейство. Така. Борим се семейството и след време да е окей. Реално. Знаеш ли на кое много се чуда? На кое? Това е по-присъщо при жените. Как така те скачат от връзка във връзка? Това и аз не го знам. Това и аз не го знам, честно. Това не го разбирам. Не го разбирам аз като цяло.
5 години ще си с един човек, ще си давал любовта, енергията, чувства и ти след 4-5 дена или айде дори месец, Дори два месец, месеца, да, месец, ти ще да. скочиш в тотално друг човек. Това аз не го приемам за сериозно. Аз не го приемам за сериозно. Ако някой момиче от връзка тръгне с мен, аз няма да го приемам това на сериозно. Аз не мога да знам, примерно, че една жена излезе от връзка и аз веднага да я Ти просто ставаш един отдушник и си като един заместител, не знам. В смисъл, те търсят от тех, аз го разбирам това нещо, но как така ти ще си бил толкова време с един човек и след това за милисекунда ще почнеш да градиш нещо с друг тотално от началото, като си свикнал ти с предния човек, с навици, с държание, не знам. Ти мани, нали? Окей. Но това е по-присъщо за жената. Добре, така ли не, че си говорим за жени? Каква е перфектната жена за тебе? Спрямо твоя принцип, начин на живот и така нататък. Аз нямам някакъв образ за перфектна жена, аз нямам тип. Не мога да кажа, примерно, аз обичам руси, аз обичам с сини очи, с еди си какви кучешки зъби. За мене това не пита. Смисъл, ето както ми кажат какъв е твоя тип, аз харесвам брюнетки, аз харесвам руси. Не знам, ти можеш да кажеш, примерно утре ще дойде жената на живота ти и няма да е брюнетка, ще е руса и ти ще я върнеш, защото обичаш. По принцип не, но от малък аз винаги съм по-симпатизирал, не знам защо така. Някакси по-нежнички ми изглеждат русите с сините очи, по-нежнички ми изглеждат. Винаги съм симпатизирал повече на тях. Обаче пък другото, което е, и трите ми гаджета с черни коси. Да, бе, в смисъл, няма... нали... ти в момента имаш 3 гаджета. Тъпли си, бившите ми, бе. Не, наистина нямам тип. Не мога да ти опиша перфектната жена. Това е, ти си го усещаш човека и... Аз между другото, когато търся жена, аз най-вече търся едно нещо. Да уважава себе си и партньора до нея. Да знае какво струва. Да знае тя какво... Точно така. И какво може да прави и какво не. Защото повечето хора се подценяват много. А на теб случвало ли ти се да излезеш на среща с дадено момиче, което си харесал и срещата да не протече така, както ти искаш? О, да, имам една случка, където беше много страшно. Би ли ни я разказвал сега? Човек, то просто някой път наистина не си подхождате и като теми на разговор. Излизаме, ето казвам ти го точно както беше. Моля, питам преди колко време. На здраве! Ето сега ще ти разкажа. Как ще мръднеш така? Убихте! Не бе, стига бе, Роман, стига бе, пак с шапки ще се ходи бе. Ма убихте, как му мръднеш? Леле! Излизаме с въпросното момиче и той разговора просто не върви, отиваме... Мога ли да те питам преди колко време се е случило преди това нещо? Преди 4 години някъде беше. Супер. Това е много... Тематично. Човек, излизаме на вечеря и аз задавам въпрос след въпрос и тя само не. И никаква ответна реакция. В смисъл, нито ми задава, нито се интересува да ме пита и поне, нали, от така да върви разговора. Просто питай ми и ти същия въпрос, ако трябва. И аз си викам, бре, какво ще правя тук по едно време? Почват да ми се изчерпва въпросите, салатите още не са дошли. То аз си представям, докато стигнете пък до там. Какво е било в колата? Едно разглеждане на менюто беше... Добре де, според тебе, мислиш ли, че си я предразположил? Защото може да не си я предразположил като цяло. Може, просто аз също не усетих самия човек. В смисъл, те въпросите бяха такива супер повърхности. Нали? Ти къде учиш, къде... Знаеш за какво става. Това си е било първа среща, да, как се първа среща и човек, нали, писали сме си, обаче нещата не върват изобщо по план. Добре, а по чат как е? По чат е съвсем различно. А по чат си има тема, да, на разговор... може би тя се е притеснила, може би аз не бях притеснен. Просто исках наистина да стане някакъв... И викам сега какво ще правя, бяхме в мола и викам, тук ще трябва да се ходи на кино, за да не се говори. В кой мол си бил? И човек, нали, изявахме с това нещата, извиках сметката и викам, добре, дай да отиваме да изгледаме един филм, така и така сме излезнали. Тя се съгласи. Влизаме в киното, там поговорихме си малко, но беше много страшно. Много ми е интересно какво сте си поговорили. Аз бях целият червен, почнах да се пота.
В смисъл, Ти? Да бе, човек, Не, наистина. за потенето е съгласно, ама да си То червен, беше, да то се беше, то притесниш. беше точно преди лятото, беше навънка 25 градуса Супер. и ти казвам, много, много неловко. Изгледахме филма, пописахме си още малко и кой откъде. Мания, бе, мания тази любов, бе. Каква любов, какви срещи, какви Да, 5 стига, лева, бе. Имало ли си гафове на сцена, мен ми е интересно. Аз знам, но хората трябва да знаят. Ти на колко гафове си присъстваш? Какво калаване? Какво калаване? Вие си нямате идея. Наистина, драги зрители, просто между другото с мен по участие кажи на хората колко е. Винаги е... Много е яко, наистина, хора, много е яко. От самото изживяване е много яко. Ние ходиме най-често тримата. Румен и моят звучител Живко. И тримата винаги си прекараме страхотно. Просто и в колата, докато пътуваме, после на връщане, И по време на винаги- самото участие. Винаги има какво да се разкаже. Винаги. Винаги След има всяко едно как да участие. се каляваме. Абсолютно, но гафове, не съм имал кой знае какви гафове. Чакай, аз мога да кажа един гаф. Веднага, в Плевен в Анакондата. Дето Интрото. обявяват ме, Да. нито песен, нито микрофон. Нито песен, нито микрофон и всичко е тишина. Хора, не знам как така. Аз бях на пулта, аз се гръмнах. Аз, дето не съм изпълнител, представям си, искам да разкажеш на хората какво си чувства това и как се е чувствало това. Ужасно е чувство, защото това е, когато те обявят, хората, в смисъл това е първият ти контакт с хората. Те те виждат и ти трябва да ги поздравиш, трябва да кажеш добър вечер, да стане еуфория. Диджея, моля посрещнете Адам, аплодисменти, чуват се аплодисменти, нито тръгва песен, микрофона ми не работи, хората ме гледат как се мъча да кажа, гледам към озвучителя, правя какво става. Хората седат, гледат 20 секунди тишина. 20 секунди, не ме питайте как съм се Хора, чувствал. вие не знаете, тези 20 секунди минаха все едно са 20 минути. 2 часа. 20 минути. За аз имам мен, чувство. да, то беше много, в смисъл, много гадно. Наистина, аз не мога да ви Ти опиша също, на мен. на тебе също ти стана неудобно. Да, на мен. Аз ти казах, аз почервенях, аз не си представям на тебе. А тогава даже мисля, че озвучителя не се справи с техниката и пуснаха, диджея пусна песента, без интро. Мисля, че беше нещо такова. Без Нещо интро, с да. някакъв кабел стана. Да. Но е много трудно след такъв момент да се събереш. Аз успях тогава, да то стана много голям купон. После се майтапих, нали, да е жив и здрав озвучителя ми. Да. Но слушат се такива гафове. Имаш още един гаф, за който много хора не знаят. Стара Загора това лято. С микро... И За да първи разкажи път го. се наложи да пея с микрофон сребърен, целия в камъни, блестящ. На участие сме с моята колежка Ивайла. Тогава мисля, че даже ако не се бъркам за първ път, представихте така съм аз, така си ти на сцена. Точно така. Да. И пътуваме, тръгнали сме, то е лято, всички сме много развълнувани, кефни е, плажове, всеки е в страхотно настроение. Качва се с озвучителя ми в колата, Румен и той отзаде, смях, песни, стигаме. И още един приятел имахме с нас. Да, 4 Още бяхме. един приятел имахме с нас. И вече слизаме в Стара Загора, отваря нашия човек, озвучителя, багажника, нито микрофон, нито пулт, нищо. Той е дошъл на гост. И се гледаме тъпо четиримата. Аз искам само да разкажа от моя гледна точка как стана. Аз останах в колата, за да мога да си... Нещо си обувките ли, не знам какво беше станало. И слизам. И тримата седат и гледат багажника по този начин. И мълчат. И мълчат. И аз викам, какво стана? И те всички. Беге, мъкни, бе. И аз викам, какво съм направил аз, бе? Ти го изяда. Да, аз го изядох. Аз нищо не знам. И оттам, аз пак питам, какво е станало? И багажника, бяла тишина. Аз питам, добре, нали, какво е станало втори път и Ники седи така и гледа към озвучителя си. И нищо така. Пълна тишина. Аз поглеждам към нашия приятел Пепи и викам, Пеп, какво става? И той, после ще ти кажа тихо, че са бесни. И аз нищо не знам, аз през цялото време нищо не знам, докато не тръгнахме от колата и моето момче Адам, притеснен, почервенял. Аз много ги изживявам тия ситуации, защото за мен е много важно наистина да съм на 100% по време на участие. Нормално. И да съм с моята техника. Това е много важно за един изпълнител. В крайна сметка дойде Ивайла, наложи се да пея с нейния микрофон, а нейният микрофон сега нормално, тя е жена, целия в едни камъчета, блестящи, сребърни. Беше много страшно. Помниш ли как то лудия ти озвучител ме караше да тръгнем от Стара Загора до Бургас и да се то върнем вече един за часа ние 40 два минути. излизаме. Ужас. Това беше, това между другото, не знам на кое съм се смял повече.
В Плевен или в Стара Загора? Май. Не знам на кое съм се смял повече. Абе, имало ли някакви слухове за теб? Чул ли си някакви слухове за теб, примерно, които са изобщо нямат нищо общо с теб? Румба, слухове непрекъснато. Аз ако трябва да се бориме да опровергаваме всички слухове. То е ясно, ясно е, но да разкажеш на хората. Ми, те са ясни за всички. Най-често че съм спряган, че спа с мъже. Това е, между другото, извинявай, че те прекъсвам, това е най-голямата глупост, която Не, аз лично съм чувал. какви ли не неща сме чели. Дори аз съм виждал тия слухове да тръгват човек. Сега ще ти разкажа една история. Давай. С първото ми гадже, Ехе. най-първата ми любов, стават нещата така, че тя преди ходеше с едно момче, разделиха се и след него реално се хвана с мене. Той много я харесваше, много я преследваше. Той мисли, че ти е откраднал. Не, че съм я откраднал, но нали, разбира вече, че сме заедно, минава се време, ние се разделяме с нея. И вече подписвам с Alpha Music и чета под първата ми песен, под дебюта ми. Къде сте го взели то педас, с извинение. Къде си бе, педас? И слушай, това е това момче, което ходеше преди с първата ми приятелка. Той знае, че съм бил с нея, знае, че не съм хомосексуален, но все пак от злоба, от завист пише. И тогава си казах, виж какво нещо. Това е скандално, бе, човек. Наистина. Това е скандално, бе. Аз помня, че даже наскоро ме бяха питали дали има такива слухове за теб, ама за всеки един мъжки изпълнител ги има тия слухове. Всеки си задава въпроси, всеки се опитва да пусне някакви клевети. Ако тръгнем да опровергаваме слухове, значи... Знам, аз понеже те познавам, аз като го чуя това и почвам да се смея, между другото. Те просто четат някакви коментари, някакви статии и вярват. Аз не мога да го разбера това. Как така вярваш на тази статия, бе, човек? Чичуат, прическата ти е готова, обаче разговора не е готов за финал. Моля ли да кажеш някое послание на хората или да ги поздравиш с песен, която така ти е при сърце? Сега даже ми дойде една страхотна песен на ум на Джон Ленън Imagine, където той описва един свят, изпълнен с хора, които правят само добрини. Така че ги поздравявам точно с тази песен. Чакай, извинявай. Малко и аз реклама да си направя. Така. Чакай, все пак си в моя салон, реално. Така, хора, в Кътанчил търсим да назначим трети браснар. Ако имаш опит и търсиш работа в приятна обстановка... Стига лъга. Защо? Айде ще изгасне тока след малко. Не. Ако имаш опит и търсиш приятна обстановка с хубави хора, моля да се свържете с мен в Instagram. Благодаря ви. Можеш вече да продължиш. Аз сега мога да си завърша епизода. Разбира се. Твой епизод. Чуйте песента на Джон Ленън Imagine, бъдете здрави, правете добрини и си представите именно този свят, който Джон Ленън описва в неговата песен. Виж какъв финал. Много хубав финал. Много ви благодаря, че ни гледахте. И ни изтърпяхте даже. Гледайте подкаста на Румен на стола. Благодаря ви.